Среднощни витрини. Спомням силно и далечно лято. Дългочакания летен панаир. Случайна среща на брега на блато. Смях до сълзи по целения чемшир. Сладки приказки до мрак. Разходките край градските витрини. Смешен образ на хлапак, отразен в очите сини. В обиколките да търсим най-смешното си отражение. Сред сградите високи, бързи, играехме с въображение. И щом започваше да ни се спи, и облаци прегръщаха колата. Отбивах някъде в страни, под красивото небе в полята. Полегнали на стария капак, наблюдавахме звездите под одялото. Опиянени мучеше коняк. Посрещахме овациите на тялото. Ето, минаха години. Макар и леко попораснал, си спомням устните малини и рана, дето не зарасна. Разтапят се звездите млечно сини, подминават ме стъкла без чет, а силует от среднощните витрини ме преследва като спомена за теб. Внимание! Чупливо! Протягаме небрежна длан към нежността, която сме мечтали. Шикозен, лъскав порцелан, проблясващи на сън кристали. Примамват с блясъка съблазно и разбиват ни с безсънни страсти. А отвътре ни остава празно, от парченца разпилени части. Мечтай си за етикет над ежедневието тъмносиво. На стария портрет жакет да пише, че е там чупливо. Много са нещата тъй страхливо, които да докосваме с ръце. Но няма нищо по-опасно и чупливо от нечие напукано сърце. Изкуствени цветя. Изкуствени цветя неща. Те нямат сладки аромати. Да потънем в плаща на нощта, повлечени в квадратни кръговрати. Подай ръка, като на театър, сред 9 планини в 10-та. Да потънем в безкрайен вятър, с теб, сред цветните полета. Ръцъфа ми не е цветно, но от времето си всеки пати. Прекарва ни то неусетно през пъстрите координати. Увяхнем ли като цветята, с нежност вятър ще ни завие. И в корените на полята един ден ще лежим и ние. Маса за един. На маса за един, по навик, присядам в кафенето встрани. Денят е навъсен и влажен и скоро ще завали. Вратата до мен се отвори, появи се госпожица нежна и за място свободно започна да се оглежда. Уви, беше препълно с младежи и млади девойки, приютени от мокрия дъжд, а масите само по двойки. Придърпах стол студен и покарих непознатата дама за минутка компания с мен. Без друго скоро ще ставам. Любопитство последва желание. Приятна, уютна почивка, разговор, първо признание, не след дълго широка усмивка. Какво за познанство! Случайно, когато вали. Да се срещнем отново случайно. Утре, например в 3. По дъжда и цвета на дъгата, приютени от мократа гама. Отново тук да поседнем. Ще резервирам маса за двама.